Ема! Ема! Ела при мама! Ела при мама! Ху-ху! Ема, дай целувка на мама. Дай целувка на мама. Направи така. Муа! Муа! Браво на момичето! Ема, виж колко по-интересни неща има. Хайде да отидем да играем на пясъка. Да отидем да играем на пясъка. И на корабчето. И на поляната. Да, там има камъни. Камъни има там. Да. Да.